Баба, хайде да ти направим имейл. Ама това не е ли нещо сложно? Не, много е лесно. Гледай сега. Първо натискаме създаване на имейл. 2 имена, първо и фамилно. Мирела Монрова. Месец на раждане. 18 1952. От новото поколение. Да. Така, чакаме да зареди. Create Gmail адрес. Това е за създаване на Gmail адрес. И тук можеш сама да си измислиш нещо като псевдоним, на който ще е името на имейла. Монро 123. Това е взето. Искаш ли да ти помогна? Да. Ти си свежа баба. Да. Бих казал баба модел. Да, става. Какви цифри? 888. 888. Така, сега трябва да ти измислим някаква парола, която трябва да запомниш. Измисли си. Цифри или букви? И двете стават. Може да ги смесиш. Бъръш. Накрая С. Бъръш. С. Да, Бъръш. 555. 555. Така, телефонен номер. 0884 4 288 288 398. 398. Добре, бабо. Вече си част от Gmail общността и имаш имейл. Браво. Браво. Благодаря. Вече мога да си пишеш абсолютно всички. Добре. И си поръчваш неща от онлайн. Добре.